This is an emergency. This is an emergency. This is an emergency. This is an emergency. И ето пак на череща. Щупих се от работа, вече искам нещо в шепата. Ще поръчам от едното и от другото. Само като ги умеси става чудото. Като нов съм, вреки пят ток съм, уискита дроп съм, посечу слав съм. Русло черно наред ги оправи и ако има хай, добро ли е, дай. Не дей да ме чакаш, още не мислиш спи. Нещо за нас мисля ми мали. Добри момичета, вече лоши жени, дори се кипи. Не дей да ме чакаш, партнерът ми звъни. Нещо за нас пита ми мали. Добри момичета, вече лоши жени, дори се кипи. Малко ще се забавя, днеска му отпускам края. Какво ще взема, какво ще направя, не зная. Живот на един дъх, не съм сигурен, добре ли съм, зали съм, после къде ще съм. На едно место с толкова много психота, знаеш кога ще ни излезе сметката? Никога. Не мога аз безкрайно да се разбивам трайно. Нека, човека има нужда от аптека. Дай една тухла на жена ти, що те лека. Басейчета, тут у мен майтапчета.